Hop, pousse comme ces gars. Zateb, Zateb, Zateb. Умря. Никой, добре, пускам ги пак, айде. Добре сме, добре сме. Добре, пускам пак. То. Хари. Вземи пистолет. И там пистолет е тук. Наравно, че то успех. Не бе, що не зареди на бизнестанцията, бе. Споко, бе. Той има време, в смисъл такъв те е докат до отмина. Нищо. Че каза, зарегли, добре, че никой не умре. Дем. Някакъв план за ескейп има ли? Мислете нещо. Ще праздно пошваме. Ще праздно пошваме. Спираски ли там? Малко да, нещо такова. Те сте си усият тук един полицей. Thank you.
4 хака, сега сме чисти. Не виждам, хери, не виждам нищо. Към полето ли? Към къде сте? Някъде по магистрали. Чута сам на хане патрулите нагоре. Към полето ли отидох? Чият някъде нагоре към Сандели. Мислим по Паломино. Магистралата. А, намериха ни. Има ли някой по вас? Да, една патрулка, две. Няма само по назад. Ако имаме късмет, няма ли да ги видим повече? Това как оставим? Но да имаш късмет. Позвай да това нитро, какво го слуша. Нале. Останахме с един хак. Някой по вас. За сега е чисто. Значи няма да има. Не, те бяха дошли. Тресиха ни, ама ние бяхме на... Вече с 6-7 секунди тракерът беше забавен. Те пак не добъхме. Те някъде си. Тук не беше толкова. Чисто е. Ей, в града дроп-офа. Не тук отзад за един хаз. Или няма, значи трябва да сме чисти. Де е батимета? Баш! Ужас! Хвърли тук назад, назад, назад. Без храсти, те ще... Не чакай, иди просто да пробваш да изкачи. Близо е така. Ей,
Ние сме на Бахамата. Не, ми дай банкомат. Ми, взимай доколко. Какво правите? Ми сега тук направихме едно аплюс. Да ходим ли го правим? Че, да му не го фейла насам. Човек сте? Лаптоп има. Не, има с мене. Лаптоп е в къщата, върте с това и на земята. Къде е банкомат? Аз имам лаптоп. А, Бахамата го искаш. Не.